Вече събирате заявки за участие за следващото издание на Завзек 2017 в Каспичан. Преди да поговорим обаче за конкретиката на конкурса, мисля ще да ви попитам как всъщност Каспичан се оказа хумористичната столица на България. Да, наша голяма радост за седма поредна година община Каспичан организира международен фестивал Майстори на шеговития къс разказ. Като пък за шеста поредна година участие очакваме да вземат участници от чужбина. Кои са страните, с които поддържате най-добри контакти и откъдето всъщност идват млади хумористи? Очакваме да се включат хора от Македония, Румъния, Молдова и Украина. Тъй като организатори на фестивала са община Каспичан, Народно читалище Пробуда в 1928, град Каспичан и Асоциацията на българите по света, град Варна. Само хумор на български ли ще присъства в конкурса или ще чуем и изпълнение на английски, руски и други езици? За сега сме чували само на български, но винаги сме отворени за нови неща, така че за нас ще бъде удоволствие, ако се включат участници от англоговорящи държави. Сега като си говорим за хумор, няма как да не отминем и програмата, която вече сте изготвили. Защо има само една обедна почивка и една тържествена вечеря? Значи този фестивал е тридневен. Ще се проведе в периода от 29 септември до 1 октомври. Като на 29 септември, първият ден, в този ден се регистрират и настаняват участниците. Вечерта е откриването на фестивала от кмета на община Каспичан и на следващия ден вече са изпълненията, които имат конкурсен характер. Официалната вечер с награждаването е в събота, на 30 септември и на 1 октомври за участниците е предвидена еднодневна кратка екскурзия до културно-историческите забележителности в общината. Какво трябва да направи един автор или изпълнител, ако иска да участва? Трябва да се подаде заявка за участие, като формуляра може да бъде изтеглен от официалния сайт на общината www.kaspichan.org. Към заявката за участие трябва да има описание на представянето и снимка на участника. Този пакет документи се изпраща до 15 септември на адреса на общината, улица Мадарски конник 91 до Искър Радева или на посочения имейл адрес в заявката zvzek@kaspichan.org. Виждаме, че тази година ще ви съдействат двама актьори, Любен Чаталов и Мария Статулова. Как работите с тях? Те участват в организирането на фестивала още със самото създаване на фестивала. Любен Чаталов участва. Мария Статулова ще бъде председател на журито. Понеже казахте, че в историята вече са 6 издания на този хумористичен конкурс, кои са най-успешните участници в него? Миналата година през това място беше заето участник от Украина. Различава ли се хумора в различните точки на България и откъде има най-много участници? Участници има от цяла България. Естествено, има разлика в хумора, но всеки, който обича родния хумор и автентичната българска шега във всичките диалектни форми, е добре дошъл. Така че може да се подаде заявката за участие до 15 септември. Често казват, че от дома стените помагат, от друга страна пък Габрово е смятан за столица на хумора и сатирата. Кои ще бъдат с предимство участниците от Североизточна България или пък габровци? Всички са поставени при равни условия, всички имат еднакъв шанс за победа, така че всички са добре дошли.